Здравейте, аз съм Люси. И ако ти си както аз бях преди и си мислиш, че морския аквариум е прекалено сложен, прекалено скъп за теб, остани с мен до края на това видео, защото ще ти докажа обратното. Днес ще стартираме наноморския аквариум от нулата. По възможно най-бюджетния и прост начин. Честно да ви кажа, и аз преди бях така. Бях убеден, че рифовата акваристика не е нещо за мен, нещо много трудно е, че струва луди пари и че е абсолютно само за напреднали. С времето обаче разбрах, че с правилните стъпки, малко търпение и помощ от приятел, нещата са напълно постижими. В това видео започваме от абсолютната нула. Ще минем през почистването на аквариума, подготовката на пясъка, филтърната медия и накрая водата. Идеята е една – да направим нещо стабилно, без излишни усложнения и без да харчим много пари. Първо искам да ви покажа в какво състояние е този аквариум. Това е втора ръка аквариум, както е видно. Преди е бил сладководен и е стоял доста време без вода. Някъде си. Както се вижда, има доста натрупана мизерия, по стъклата има калциеви налепи, има засъхнала органика по дъното и по ъглите и честно да ви кажа, това е абсолютно нормално за такъв аквариум, който не е работил дълго време. Този аквариум е all-in-one или всичко в едно. Популярен е при по-малки аквариуми в морската акваристика. Но ако някой идва от сладководната акваристика, този тип система може и да не е чак толкова позната. При повечето сладководни аквариуми се използва вътрешен филтър или външен канистър. Тук идеята е много подобна, но всичко е вградено директно в самия аквариум. Има две отделения. Дисплей, който служи за видимата част на аквариума, и задна част, в която има по-малки отделения за различната филтърна медия. Има място за нагревател и за помпа. Хубавото е, че няма външни мъркучи, няма отвори по стъклото, няма отделен съмп. Всичко е много изчистено. Това прави системата по-компактна, подредена и я превръща в много удобен вариант за по-малък соленоводен аквариум. Особено подходяща за хората с сладководен опит, които искат малко по-плавен преход към соленоводната система. Без да се занимават с тръби, съмпове, усложнения, лепене и така нататък. Тук обаче искам да видите реалното състояние на аквариума, за да е ясно откъде тръгваме. Тук целта ми е да почистя аквариума, но без никакви силни химии. При морския аквариум, ако не се внимава, това може да е доста фатално. Дори малки остатъци от химия като веро или разни други препарати могат да създадат сериозни проблеми по-късно. Затова ще използвам по-слаб тип киселина, примерно лимонена или оцетна. Те са достатъчно ефективни срещу налепи и мърсотии и в същото време са много безопасни за самата система. Аз лично предпочитам лимонената киселина, защото не мирише толкова гадно като оцета. Така съм и напълно спокоен, че след почистването няма да остане нищо, което да навреди на морския аквариум. Изсипвам лимонената киселина в празния аквариум и след това започвам да пълня аквариума с вода. Това го правя, защото искам киселината да се разнесе навсякъде, слагам вътре и техниката, с която дойде аквариума и тя си е мръсна, няма смисъл да е чиста отделно. Оставям всичко да кисне заедно. Поне, примерно, между 1 и 3 часа. Не бързам, през това време налепите омекват и по стъклото, и по техниката. След това почистването става много лесно. Без излишно жулене, защото ми се е случвало някое петно да е по-трудно, да търкам силно и да надраскам стъклото и след това трябва да го изхвърля. След като е престоял 2-3 часа, го пренасям в банята. Подлагам мека изолация отдолу, за да не вземе да спукам аквариума. Слагам го настрани и с мекото на нова гъбичка започвам да мия внимателно. Всичко омекнало и само с гъбичката и вода го измивам и изпаквам. Няма нужда от нищо друго. Всичко се чисти спокойно и лесно. След като съм готов, минавам стъклата и техниката с кухненска хартия. Така мога да видя да не би да има още петна и дали всичко се е изчистило. И виждам реално как изглеждат и стъклата. Уви, в този случай видях дръскотина. Точно на челното стъкло. Какво да направя? Не е чак толкова страшно. Почистването приключило, аквариум мога да кажа, че изглежда почти като нов. Следващата стъпка е подготовка на пясъка. Това е Fiji White на фирмата ATI.
Честно да ви кажа, харесвам го най-вече, защото е бял и готин и изглежда много приятен в аквариум. Фракцията между 0,2 и 1,2 мм. Това за мен е много добър баланс, не е прекалено фин, не се вдига лесно във водата, но и не е прекалено едър, за да задържа мръсотия вътре. Подходящ е за всяка вид аквариуми, рифови и морски, и за животните, които обичат да ровят в пясък. Важно е да не ползвате обикновен пясък. Пясъка за рифов аквариум е аргонитен. Правя се от калциев карбонат и това е същия материал, от който са коралите. Изсипвам пясъка в кофата, вижда се колко прах се вдига. Това е напълно нормално за нов сух пясък. Точно за това пясъка е задължително да се измие. А ако го сложите директно в аквариума, водата ще стане мътна и после ще си го гледаме буквално като мляко поне седмица-две. Тук започвам да мия пясъка в банята с душ-сушалка. Ако може да го изкарате навън, го изкарайте. В началото водата става млечно бяла. Това е нормално, това е целият фин прах, който идва от производството, от транспорта. Затова пясъка винаги трябва да се измие предварително. Продължавам да промивам, докато водата започне да се поизбистри. Само да ви кажа, няма нужда да целим да стане кристално прозрачна, много трудно ще стане, трябва много време да го мием. Важно е просто по-грубия прах да излезне. Сложил съм хавлия отдолу, първо, за да предпазя канала, ако паднат песъчинки, и второ, да не си навлека проблем вкъщи. Ако жена ми го види и без това няма да е много доволна, че ползвам банята за това, ако стъпва върху пясък, ще има... Тапа се де, моята жена пич, никой не ми е казал абсолютно нищо, ама знаеш, за всеки случай. Както виждате, разбъркам няколко пъти с ръка, за да мога да дигна пак финните частици, които са паднали долу. И да мога да се изчисти малко по-добре. Когато приключа с промиването, изсипвам водата. След това добавям един препарат против хлор. Няма значение какъв. Това не е задължително да ви кажа. Това го правя аз за всеки случай. Специално като работя с чешмяна вода, предпочитам да сложа по-малко от този препарат. Важно е, след като пясъка престои с препарата или без препарата, няма значение, финално да се измие обаче този път с осмозна вода. Така ще бъдем сигурни, че няма да внесем нищо излишно в аквариума и пясъка вече ще е напълно готов за ползване. Тук вече минавам към подреждането на акваскейпа. Първо си изрязвам едно парче изолация с размера на дъното на аквариума. Така ми е по-лесно, за да си представя как ще изглежда вътре. Сядам си спокойно на дивана, мога да си пусна филмче и почвам да си реда. Пробвам различни варианти, мера, гледам как ми харесва най-много, понякога лепя, в този случай няма нужда, но в крайна сметка няма нужда да го премисляме чак толкова много. Не трябва да сме Ван Гог да направим нещо красивичко. И в крайна сметка важното е да ни хареса. Камъните, които ползвам тук, са Carib Sea Life Rock. Леки са, редът се лесно и имат хубава структура и стоят доста естествено. Всъщност, нормално да седат естествено, те са добити от истински коралов риф. Якото е, че имат покритие, което изглежда добре буквално от ден едно и като минем през кафявата фаза няма да е толкова дразнещо. Само два камъка купих, за този размер аквариум май не ми трябва повече и в крайна сметка се опитваме да влезем в някакъв по-малък бюджет. Когато ми пасне, хареса ми, след цялото това редене, просто това е финалният вариант, който ще влезе в аквариума. Тук режа и подложка за аквариум от изолация за ламинат. Това е нещо много просто, но според мен много важно. Подложката поема дребните неравности, ако има някакви неща, няма да спука аквариум. И помага аквариума да си легне равномерно. След това задължително проверявам дали аквариума е нивелиран. Това ми дава спокойствие, особено когато става дума за аквариум втора ръка. И също, ако аквариума е огромен, масивен, искаме да сме сигурни, че е абсолютно нивелиран. Така сме сигурни, че напрежението на водата ще легне равномерно на всички стъкла. Така че не прескачайте тази стъпка. Тук е основната техника, която използвам. Нагревател и подкачваща помпа, с която всъщност дойде аквариума. И сложих малко помпа за течение от Хайгер. Нищо сложно, нищо излишно. Наистина, за този малък аквариум няма нужда да блъскаме скъпа и супер много техника. Тук ще ви покажа как е устроен филтъра отзад. Той е разделен на 3 отделения. Първото отделение е там, откъдето мръсната вода от аквариума влиза във филтъра.
Това е зоната за механичната филтрация. Тук слагам гъба и филтър на вата. Там се задържа по-голямата част от видимата мръсотия още в началото. След това водата минава във второто отделение. То е предназначено за биологична филтрация, която филтрира веществата и елементите, които не виждаме с просто око. Тук ще сложа биомедия. Аз имам още 2 аквариума и ще взема медия от тях. Тя вече е населена с бактерии, които помагат за филтрацията. Това помага новия аквариум да се съживи много по-бързо и да стартира много по-бързо. Ако обаче нямате друг аквариум или приятел, от който да вземете някаква медия или някакъв жив камък, изобщо не се притеснявайте. Слагайте чисто нова биомедия, така или иначе ще добавим стартиращи бактерии. Процесът просто ще отнеме малко повече време, но в крайна сметка ще е 1:1. Финалният резултат ще е един и същи. В последната секция слага се помпата и нагревателя. И общо взето това е цялата процедура. Наистина е много удобно, особено ако трябва да правим ако трябва да поддържаме аквариума. Тук вече слагам подредените камъни в аквариума. Под тях има тънък слой ПВЦ плоскост. Идеята е камъните да не лягат директно върху стъклото. Така има риск да стане беля. И ако места нещо наляво надясно, да бутна камъка, да спукам дъното и вода навсякъде. Камъните са стабилни и стоят точно така, както съм ги подредил. И това е добра основа за всичко, което ще правим после. Примерно да редиме корали или някакви други неща. Следващата стъпка обаче е слагането на пясъка. Тук слагам пясъка вече, който измихме в аквариума. Не бързам. Гледам да не разместя камъните, разпределям пясъка равномерно, около акваскейпа няма нужда дебел слой. По-дебелия слой може да доведе до малко кофти биопроцеси. Не прекалявайте, правете го, сложете толкова, колкото ви харесва, но примерно между 2 и 5 см е окей. Следващата и последна стъпка е приготвянето на солената вода. Използва се само осмозна деионизирана вода или в много крайни случаи дестилирана. Така избягваме нежелани примеси още от самото начало. Слагаме водата в отделен съд, в случая използваме една 15 литрова кофа само за демонстрацията. Но идеята е ясна. Добавям морската сол във водата. Не водата в морската сол. Много важно уточнение. И не тая сол от магазина, а специална за морски аквариум. Винаги се водя по инструкциите на производителя. Не сипвам на око, меря солта с кухненската везна на жената. Моята няма батерия, мързима да купа, така че импровизирам малко. Оставям водата да се върти около, примерно, 2-3 часа, 1 час, зависи от това колко иска производителя. И аз затова използвам всъщност и помпа и нагревател, за да ми дигна малко температурата около 25 градуса. След това проверявам солеността с рефрактометър. Целта е около 34-35 промила соленост. Когато стойностите са окей, водата е готова. Нищо сложно. След като всичко изглежда добре, изчакваме водата да се изчисти и около 1-2 денонощия след това добавям малко от тези бактерии. Това са нитрифициращи бактерии. Те превръщат токсичния амоняк, който се отделя от рибите, в нитрити и после в по-малко токсични нитрати. Като така поддържат биологичния баланс и безопасна среда за нашите обитатели. Те помагат на аквариума да озрее малко по-бързо, да можем да сложим първите си обитатели. И тук искам да дам един съвет. Горе-долу на същата тема. В соленоводната акваристика не е важно техниката, не са важни парите, които вкарваме вътре. Всъщност най-важно е търпението. След като сте готови, поне 2-3 седмици не слагайте никакви животни, нито корали, нито безгръбначи, нито риби. Изгасете лампите. Знам, че е трудно и че искате да си го гледате. Аз не го направих преди години, когато започнах. Правя го с други аквариуми, които стартирах след това. И мога да кажа, че бяха доста по-успешни. Старта беше много по-успешен и по-лесен. Така добрите бактерии се развият по-спокойно. Ако държиме лампите включени, има много голям шанс аквариума да покафенее много бързо и може да излезе извън контрол, когато влезе в кафявата фаза, а това е доста трудно да се преборим с него. Това е за този етап от старта. Аквариума вече е стартиран, от тук нататък най-важното е да му дадем време. В следващите видеа ще ви покажа как се развива системата и какво добавям, стъпка по стъпка.
Но първо ще направим един много малък бюджетен апгрейд с осветлението, защото това всъщност е осветление за сладководен. Ако видеото ви е харесало, било ви интересно и полезно, оставете един лайк и ако искате се абонирайте за канала, за да не изпуснете развитието на този аквариум. Не заради мене. Ще се видим в следващото видео. Чао, чао!